Здравейте на всички! Намираме се в момента в Абу Даби, двореца Каса Ал Ватан, или още по-известен президентския дворец. Както може да видите, уникалният дизайн и архитектура. Открита през 2019 година за посетители официално. Съдържа една от най-голямите библиотеки с 50 000 книги. Каса Ал Ватан означава дворец на нацията. Дворецът не е просто сграда, той е символ на мъдрост, културно наследство и визия на бъдеще на Обединените арабски емирства. Може да видите мраморните фасади, златните орнаменти, грандиозния купол. Той се използва още за срещи, официални срещи, държавни визити, заседания на Федералния върховен съвет, дипломатически събития и церемонии.